Добра среща, драги приятели! Днес наши и ваши гости ще бъдат певиците, музикантите и танцорите от Капанския ансамбъл от Разград с директор Светослав Митев. Добре дошли! Капански ансамбъл Разград популяризира изключително успешно многообразието на българската инструментална и песенна музика, народния танц и костюм с специфичната индивидуалност и художествен натюрел, които са характерни за Капанския етнорегион. В своята 50 годишна история ансамбълът е изнесъл над 4000 концерта пред повече от 4 милиона зрители у нас и в над 20 страни на Европа, Азия, Америка и Африка. Носител е на престижната награда на Съюза на българските музикални и танцови дейци – Кристална лира. Представям ви и екипа на Капанския ансамбъл Разград. Ръководител на хора е Руска Станчева. Концертмайстори са Николай Цаков и Станчо Димитров. А балетмайстори – Лидия Станчева и Георги Георгиев. Днес Капански ансамбъл Разград ще ни представи свой спектакъл «Дортри сита Копринени». В първата част ще видим какво се случва в момковите двори, а именно ритуала бръснене. Задължителен атрибут в този спектакъл и поне в началото е уникалната капанска кърпа. И така в момкови двори. Thank you.
Светослав Митев, уважаеми зрители, директор на Капански ансамбъл град Разград. Добре дошли при нас. Едно така дългоочаквано гостуване, което най-накрая осъществихме. Отдавна си говорим. Най-напред за вас. Вие сте роден в Попово, а пък попадате в Разград. Как стана това? С фолклорни танци се занимавам от 7 годишен. Та на път за Добрич, за Добруджански ансамбъл, разбрах, че имат нужда в Капански ансамбъл танцори. И тогавашният директор Александър Христов ме прие на работа като танцор. Та фолклора ме доведе в Разград, а любовта ме накара да остана в града. Има една легенда за Момина чешма в Разград, който пътник отпие от нея вода, завинаги остава в Разград. Сега, говорим си много често тук, когато идват ръководители на професионални фолклорни ансамбли в България. Как виждат съвременното фолклорно ансамблово изкуство днес? Върви ли, не върви ли, как се развива? В криза ли е жанра? Когато се облягаме на народните ни традиции и фолклор от възрожденската ни епоха, аз мисля, че всеки един ансамбъл в България е създаден за това да пази възрожденските ни традиции и обичаи. За мен нещата в България мисля, че са на средно ниво и добре си вървят. За мен са добре. И слава Богу, че е така, защото вие сте хората, вие като ръководители и тук всички танцори, певици, музиканти, вашия екип, които в толкова трудни и сложни условия, в които се намираме, говоря като отношение по принцип, не към вас, за всичко става дума, за всички става дума, като отношение към традицията, към фолклорната култура, към музиката. Много е сложно и хора като вас, наистина, за да допълня това, което казахте за възраждането, са възрожденци в днешния смисъл на думата, защото пазят тази култура с много усилия, с много енергия, хъс и всеотдайност. И мисия най-вече. И мисия, да. Това исках да кажа и аз, че за мен Капански ансамбъл е кауза. А както говори и логото само по себе си, искам Капански ансамбъл да бъде един своеобразен мост на децата ни да прибъдат през вековете. Днес нашите зрители ще имат възможността да видят един ваш прекрасен спектакъл, много интересен и различен от това, което нали, се прави обикновено в ансамблите. Дортри сита купринени. Какво е вдъхновението за този спектакъл? Като цяло, българският фолклор не вдъхновява и не пълни сърцата. Но за самия спектакъл дойдеме от наблюдаването на самите капанци. Те все още поддържат свои ритуали, като ладуване, лазаруване, Тодоров ден, пеперуда. Но най-така характерните при тях и използвани още в съвременния бит са капанските сватбени ритуали. Затова започнах да сглобявам този музикално-танцов спектакъл. А всяка една такава сватба капанска започват с засевки. За засевките какво мога да кажа? Засевките вечерта преди венчавката пресяват брашното през три сита, едно над друго, като внимават естествено да не ги докоснат. Ситата винаги са купринени или златни. След това ситата се, след като пресеят брашното, се търкулват за дълголетие и щастлив живот на младоженците. И най-характерното тук е, че първото нещо, което се купуват младоженците след сватбата, е сито. Да бъдат сити заедно. От пресятото брашно се умесва тесто, от което тесто се правят две неща. Кравай и питка. След опичане на питката се намазва с маджун или мед и така се получава обредния хляб, меденик. Вие сте го разделили той по... така си следва и самото обредно действие. Да. Нали, в Момкови двори, след това в Момините, накрая е самата веселба. Трудно ли се прави днес един такъв спектакъл? Разбира се, че трудно се прави.
Трябва всичко да е много синкретично, сложно. И музика, и танци, и хореография, песни, сватбени. Точно така. И за да се спази сюжетната линия, трябва доста да четем, да се интересуваме, пък и на терен да ходим, да разговаряме. Имаме си от Гецово, от Осенец, от Дряновец, това са все капански села, от които ползваме този материал и редовно се допитваме до тях за това, което се опитваме да свършим. Само още нещо. Хората как приемат този спектакъл? Имате много концерти, имате изяви. Ами хората не би трябвало, а те го приемат с отворено сърце и душа. Защо? Защото всеки един от нас, както казах, в бита на капанците, но и във всеки един бит има я тази сватба. И когато им представим този спектакъл, те виждат своята сватба, своите преживявания, своите настроения. А пък и този спектакъл го показваме и на ученици в образователни концерти, за да знаете те как техните деди... За да се знае това, което е да било. Да. Това е също част от, нали, от вашата мисия. Благодаря ви, желая ви вдъхновение, дълги така и щастливи творчески години. Минахме Момковите двори, сега да видим какво става в Момините двори. В Момините двори.
Скъпи приятели, днес ни гостува Капански ансамбъл от Разград с интересната постановка Дор Три сита Копринени. При мен е Руска Станчева, ръководител на хора. Добре дошли и на вас. Трудно ли се създаде музиката за този спектакъл и откъде всъщност почерпахте идеите? Ами, голяма част от произведенията ги имахме готови, но не бяха направени. Изнамерихме, издълбахме ги от дълбините, слушахме. Откъде от информатори? Съществуват ли още хора, от които да се чуят тези? Има записани много неща още по времето на Александър Христов. Голяма част от музиката е има записана като информация. И, пък кой не прави аранжиментите и обработките? Или то е дело на много композитори? На много хора. После просто ги изглобихме. Господин Митев казваше какво иска и съответно ние предлагаме, той казва това става или това не става и се захващаме за работа. Трудно ли беше да се постигне този резултат? Дълъг ли беше пътя? Ами, доста време градихме тая музика. Не тая музика, ами по-скоро спектакъла, защото ние разполагаме с толкова много потенциал. Певиците са само 10. Голяма част, има моменти, в които една част от тях боледуват, има високи тонове, които трябва да се изпеят. Абе, трудничко се беше, но се получи. За вас лично какво е ансамбъла? Съдба, призвание? Ами, за да отговоря на този въпрос, трябва да се върна в далечната 1981 година, когато дойдох в ансамбъла. По него време той се беше представителен капански ансамбъл към окръжния съвет. Не знаех кой знае какво за него. За мен беше само име. Но връщайки се във времето назад и гледайки през призмата на времето, мога да кажа, че в този ансамбъл израснах като изпълнител, израснах като артист, създадох семейство. Вълнуват ме хубавите неща, свързани с ансамбъла. Тревожа се от проблемите, които го съпътстват. И мога да кажа със сигурност, че сега, погледнато от днешна дата назад, Капански ансамбъл е в моя живот и е част от него. Много е хубаво това, иначе няма да бъде интересно да има и много хубави върхове. Понякога и проблемите са тези, които дават импулса, за да се върви напред. Къде са вашите изяви? Ами, навсякъде бих казала. Цяла България. Имаме турнета и в чужбина. Лятото бяхме в Румъния, в нашата близка северна съседка. Аз ви пожелавам, знаете ли, да бъдете все така непоправими оптимисти, винаги да преодолявате трудностите, защото наистина българското фолклорно изкуство е истинско тогава, когато артистът го приеме за своя мисия, а вие доказвате това, че го правите. Много успехи, ще се видим и с други ваши програми. А сега продължаваме с една интересна песен «Писнал ми сив сокол». Капански ансамбъл Разград. Писна си, сокол, барбалаш, и бели вари. Писна си, сокол, барбалаш,
Както сами се убедихте, уважаеми зрители, екипът на Капански ансамбъл Разград е прекрасен. 10 години той грижливо отглежда, както се казва, своето бъдеще в лицето на детски танцов ансамбъл Лудогорче и средношколска танцова формация Лудогорска младост. Разговарям сега с Иван Иванов, който е ръководител ли на Лудогорче? На детски танцов ансамбъл Лудогорче. Добър ден на вас и на вашите зрители. Да, точно така е. Ансамбъл е създаден 1974 година и вече 45 години. Това е една школа за чудесни деца, които преминават през ансамбъла, след това минават в формация Лудогорска младост. Това е средношколски ансамбъл, също към Капански ансамбъл. Искам да спомена тук, че имам колеги, които също са били в детски ансамбъл Лудогорче. След това са били в школата, също така, която е моята колежка тук, Лидия Станчева, на Лудогорска младост. И вече са и при нас като професионалисти. Безспорно това е пътя. Обучение в любов към традицията, към красивия танц и към тази непреходна фолклорна култура на капанци, която е и много различна. Сега отправям към вас една покана да ни гостувате с вашите възпитаници, защото не може всичко, което имате, а то е безкрайно интересно и многообразно да го представим в едно предаване. Благодаря ви на вас и на целия екип на Капанския ансамбъл Разград за днешното гостуване. Уважаеми зрители, в спектакъла Дор Три си так опринени прозвучаха произведения на професор Кирил Стефанов, Цветан Цветков, Коста Колев, Петю Кръстев, Добромир Донев, Александър Христов, професор Кирил Дженев, Румян Занев и Светослав Митев. Завършваме с Намегдана, Капански ансамбъл Разград. Довиждане до следващата събота.